Здравейте, започваме последната сесия от днешната конференция. Имам удоволствието да предоставя думата на професор Кендерова, която ще ни запознае с османските извори и въпросът за транскрибирането на личните и селищните имена. Заповядайте. Уважаеми колеги и гости, преди няколко месеца, когато господин Ариф, доктор Ариф, дойде в библиотеката да ме запознае с създаването на центъра и да ме покани за участие, аз така доста се чудих с какво бих могла да участвам в тази конференция. Действително превеждала съм някои документи от османски език на български и знам колко е сложно, защото езикът е съвършено различен и понякога четеш дълъг текст, точка няма, или текста е изцяло с арабски думи и конструкции, накрая се появява един турски глагол и разбираш, че езикът е турски. Превеждала съм малко текстове така от наративната литература от арабски на български език, но не съм се замисляла за теорията на превода и така за трудности при преводаческата дейност. Специално аз намирам, че от една гледна точка преводите могат да бъдат два вида. Предназначени текст, който се превежда предназначен за широката публика, където има по-голяма свобода на изразяване и не до такава степен взискателност при преводача, но при научната литература винаги съблюдавам, за да се изглади текста на български език, който се превежда, поставянето на думи в прави скоби, които са думи внесени от преводача за изглаждане на мисълта и на езика, или, както в сутрешното заседание беше казано, при някои думи, които трябва да се уточнят повече, превеждам не с една дума, слагам оригинала, превеждам с повече обяснения, винаги давам думата в оригинал, как е в латинска транскрипция, използвам много речници, посочвам много речници. Това е практически моя метод на работа при превод. Не бих казала, че съм превеждала кой знае какви големи текстове. След това аз реших, че действително бих могла да участвам и така в разговор с доктор Ариф се разбра, че бих могла да участвам с разкриване на проблеми при транскрипцията на селищни и лични имена. И за това се радвам, че тук на тази конференция се оформи и такъв панел за транскрибиране на думи, а и в сутрешните заседания, в сутрешните панели бяха изказани мисли по този въпрос. Сега срещала съм се с български езиковеди, които много са изразявали така недоволство и са протестирали от това, че срещат големи противоречия и допускани грешки при представянето на, особено на селищни имена, специално в поредицата турски извори за българската история. Разбира се, това са били хора, които даже и на последната конференция по случай 60 години от създаването на тюркологията в Софийския университет, имаше такова изказване на представителка на Института по езикознание. Това са хора, които искат да им се поднесат нещата в една добра, чиста, хубава форма, без повторения, без грешки, но това са хора, които не са се сблъсквали с ръкописен текст на арабица. Има голяма разлика, работила съм и с ръкописен текст на книги, т.е. ръкописни книги, работя ежедневно и с ръкописен текст на официална османска документация. Има голяма разлика. Когато са приписвали съчинения, книги, копистите така или иначе
влага някакво старание, много по-внимателно са преписвани текстовете, са представени. Не говоря за големи калиграфи, майстори на различните видове писма, които специално са получавали иджазет на аме за това, че могат да поставят името си под текста, който са преписали. Защото много пъти срещаме текстове, които не знаем кой е кописта, но в много случаи срещаме текстове, които, в края на които текстове кописта казва своето име, за да има правото да каже своето име, той трябва да получи иджазет на аме. Съвършенно друго е положението с документите. При документите много пъти нямаме диакритичните точки, много пъти трите точки са една точка или двете точки са изразени като една точка. Това създава големи затруднения при четенето и в случая, тъй като темата на моето изказване е свързано с лични имена и топоними, особено при разчитането на такива думи и при идентифицирането на селищни наименования. При разчитането на лични имена, примерно от арабски произход, по-рядко се срещат затруднения, защото понякога арабски език в края на краищата е език на формули, понякога се вижда едно та и разбираш, че това е месец Шубат, или виждаш едно сад и та и разбираш, че това е Мустафа и така нататък. Но при думи от славянски произход се срещат много пъти изключителни трудности. На второ място следва да се вземе под внимание и факта, че независимо, че се приема, че арабската азбука не е азбука подходяща за турския език, тя не е безотговорно приета в турския език. В края на краищата, при представянето на думи от турския произход на арабско писмо, е съблюдавана така наречената вокална хармония в турския език. Така че при разчитането на един или друг топоним или на лично име, винаги трябва да се има предвид това. Кописта с коя буква е изразил даден звук. Така, например, в турския език никога с буквата каф няма да се изразят думи, които според вокалната хармония гласните са от групата на меки или тесни гласни. Никога. Дори на студентите им казвам, никога няма да четете, да речем, калмак глагола да го прочетеш като гелмек. В никакъв случай. Това имаш ли каф, трябва да търсиш А, О, У при разчитането на думата. Тези неща се съблюдават до известна степен, не само до известна степен, но според мен се съблюдават и при предаването на селищни и лични имена в османския език. Например, аз в момента превеждам един регистър на населението на Разлог от времето на едно от последните преброявания, които са възприети на населението в Османската империя, където името Катерина е изписвано по два начина – каф-та и каф-те. Единия път трябва да го прочета Катарина, втория път трябва да го прочета Катерина. И приемам двата начина на разчитане, но отдолу в бележка винаги обяснявам защо в единия случай съм го прочела така, а в другия случай съм го прочела по друг начин. На трето място искам да отбележа, че понякога се случва местния говор, местния диалект да окаже влияние върху изписването на конкретна дума. Тук искам да споделя един случай в моя живот, когато за малко да изпадна в едно страшно неудобно положение. Преди няколко години бях поканена за вещо лице в Смолянския съд, окръжен съд, за да представя, да преведа един документ за имот, който се намираше в Златоград.
И аз преведох, когато става дума за тапия, за владеене на имот, при които документи обикновено се посочват границите на имота. Трите страни и четвъртата страна обикновено трябва да е някакъв излаз на имота. Дере или йол, път или нещо друго, излаз на имота. Там имаше една дума, която беше изписана като граница на имота, беше изписана с буквата Мим, Син, Те, Елиф, Нун. Тоест, първо аз нямам О или У, т.е. след първата съгласна озвучавам аз. Но сина, с който беше изписана думата, ме кара да озвуча с Е и с гласна от рода на тесните или меки гласни. Последното нун беше много добре изразено с длъбното надолу коремчето на нун, но в никакъв случай не те, нун. Имайки предвид фамилията Местан, съществуваща в България, аз прочетах, че едната страна на имота е граница на човек Местан. След известно, и изпращам превода ми в Смолян в съда, след известно време получавам превод на този документ, направен през 1948 година от някакъв от местен адвокат, където аз думата Местан, прочетена от мен, той я прочел мостът. И аз трябва да се ява на делото и да кажа, и те ме питат, верен ли е този превод, правен 1948 година. Когато бях в Смолян, в промеждутък от време посетих музея, където ми дадоха много литература, свързана с историята на Смолянския край, между другото, и един дебел том, издаден от архивите на Смолян по повод годишнина от създаването на архивите. В този дебел том аз откривам една много дълга народна песен, в която виждам, че крайно Т в думите е отразено, изписано пято с Н. Тоест, местното население не казва мостът, а казва мостан. Те не казват децата, а казват децаня. Тоест, аз не мога да се отреча от моя превод и от това, което как съм прочела думата, но аз трябваше да обяснявам в съда надълго и на широко, защо аз съм прочела така тази дума и защо тази дума е мостът. Дори човека, за когото ставаше дума този имот и неговия адвокат искаха да ме заведат дори в Златоград и да видя този мост, който е отразен. Но те се съгласиха. Самата съдийка на делото беше участничка в изданието на този том и те действително всичко мина в една такава приятна атмосфера на разговор и те се съгласиха и приеха моите обяснения, защо аз не съм прочела думата мостът, а защото това е една диалектна особеност. Така че се случват много такива варианти на четене. Освен това, една от причините в тази поредица турски извори за българската история да срещаме случаи и варианти или неправилно разчитане на селищно наименование или на лично име, това е и, че първите томове бяха, които са поставили началото в преводите на османските извори у нас, бяха ръководени от видни наши историци, османисти, но не и филолози, които не са изучавали дълги години турски или арабски или източен език. Те са ръководили изданията, но просто всичките тези особености, които аз изтъкнах на езика и на писмеността, трябва да се вземат по внимание, когато се четат такива документи. Сега аз тук съм направила един кратък обзор на документите, в които се срещат най-много селищни и лични имена, които пораждат подобни проблеми при преводите. Накратко ще
Ще ви ги представя. На първо място това са регистри, или дефтери, които са собственост и се съхраняват тук в Националната библиотека, но благодарение на осъществявания обмен с Османския архив в Истанбул, напоследък постъпиха и много регистри от Турция, така че тази наша изворова база се обогати. Между тези регистри, в които всички документи на органите на управление са преписвани изцяло, предавани са в резюме или са само отбелязвани в хронологически ред, се нареждат на Аме и Хумаюн дефтерлери, в които се отразяват всички султански писмени актове, в които са вписвани изцяло документите, които султанската канцелария изпраща до чужди глави, международни договори, спогодби, ратификационни, Мюхиме дефтерлери, регистри или книги за важни документи, които съдържат пълни преписи на султански документи по важни въпроси на османската държава, Рузнамдже дефтерлери, в които се вписват документи по раздаване на ледните владения Тимари, Зиамет и Хасове, особено важни и ползвани много от читатели, не само наши, чужденци. Това са входящо-изходящите регистри на кадиите, така наречените сиджили, които между другото всички сиджили 184 на нашата библиотека са дигитализирани и се ползват онлайн на страниците на сайта на Националната библиотека, в които сиджили кадията, неговия заместник или наместник, отразяват преписи от всички документи, които Върховното управление в столицата изпраща на място. Водят се по години, започвайки от момента на встъпване в длъжност на всеки нов кадия. Освен това, сиджилите съдържат и кадийски документи за покупко-продажби на недвижим имот, където се посочват имената на лица, явили се в шириатския съд или техни пълномощници. Отразява се мястото, където се намира имотът, махалата или местността. Друг вид документи, това са наследствените описи, особено важни за изследване имущественото състояние на населението, в които са описани изцяло имуществото на покойника и които се съставят, ако между неговите роднини възникнат проблеми във връзка с разпределяне на наследството, тогава се отразява не само името на покойника, на селището, където е роден или живял, също така къде се намира къде се намира. Други регистри, които са от политически, стопански, финансов или военен характер, това са Тимар Везиамет дефтерлери, в които са описани изцяло ленните владения по окрази, изброяват се селата. Именно тук се изброяват селата, които влизат в границите на определен Тимар или Зиамет. Особено важни в това отношение, за което говорим, са нюфюс дефтерлери или регистри за населението, които представляват описи на различни категории населения, подложени на данъчно облагане. Тук влизат също и джизие регистрите, тук влизат войногански, соколарски регистри. Соколарските регистри винаги в една тройка, в триъгълник, така наречения гюндер, се дава основния соколар, както и при войноганските регистри, неговите ямаци, помощници. Отразени са градове, села, махали, местности, където е разположена, да речем, така наречената бащина, предаване на войногана или на соколара за това, че той изпълнява специални функции към държавата и спада към така наречената рая с специални задължения. И така нататък. Втората група документи, представляват така наречените единични документи, които се издават от централните органи на управление в лицето на султана, велик везир, министри, други висши органи, местни органи на властта, вали, по-ниски органи на властта, окръжни и околийски управители, кадии, кметове, старейшини, които са също изключително богати на информация. Предвид на
така както беше изразено и в началото, в сутрешните няколко изказвания, аз също смятам, че е редно така да се създаде една база данни на това, което ни предлагат нашите извори по отношение на селищни и лични имена. И тук в тази табличка съм се опитала да дам една идея, ако наистина под инициативата, примерно на Института по езикознание или този център по ономастика, който съществува към Търновския университет, и се реши един ден да се опишат всички селищни наименования, например, които ние можем да открием в османските регистри, аз съм предложила тази табличка с днешното наименование на селището в едната колона, с изписването, така както срещаме наименованието в османските извори, транслитерация, за да сме сигурни кои букви четем, и в следващата колонка евентуалната транскрипция на това селищно наименование, годината, в която се среща, за да се проследи хронологически променя ли се начина на изписване на наименованието на селището, къде се намира, какъв е извора, оригинал и издание, или копия, или микрофилм, или дигитализирано копие и сигнатура на документа. Бих искала да отбележа, че тази идея да се дава наименованието в транслитерация не съм я измислила аз. Тя е въведена за първи път от нашия колега Руси Стойков от Института, покоен колега Руси Стойков от Института за история, който представи най-стария списък на селищни имена, срещани в османските извори. При него обаче тя е доста объркана транслитерацията, защото той смесва латински с кирилски букви, така изисква се едно доста високо ниво на ползвателя, за да може да се ориентира и да може да прочете това наименование, което колегата Руси Стойков е представил. Всъщност това е моята идея, при положение, че се започне една такава дейност. Вие можете да вземете отношение. Също подобна таблица съм направила и с примери на лични имена от български происход или от някакъв друг происход, каквито имена се срещат за различни краища на България. Например, аз наскоро превеждах дневни листове на болницата в Тулча, която е основана наред с други няколко болници по времето на Митхат Паша, след Кримската война и след войните, които води Русия в Кавказ. Към земите на Османската империя потичат стотици хиляди емигранти, прогонени след тези войни. Голяма част от тях се настаняват в земите на Дунавския вилает, което поражда нуждата от създаването на така наречените болници за бедни и преселници, които да поемат тези черкески, татарски, ногайци, абхази и други преселници от тези земи. Специално дневните листове, които тези болници издават, и специално дневните листове на Тулча, на болницата в Тулча, на гърба на дневния лист е отразено името на всеки постъпил, изписан или починал болен в болницата, като са дадени неговите имена, неговата възраст, неговия занаят в някои случаи и от кой край на Османската империя или от някъде другаде от европейски страни е той. Там се среща изобилие от имена, т.е. искам да кажа, че една подобна таблица, която да отрази и лични имена, ще бъде не само за имена от български произход, но и имена от друг произход според това, кой район в Османската империя отразява самия документ. Благодаря ви за вниманието. И аз благодаря.
беше наистина много интересно да видим едно съвсем друго измерение на превода и превод на съвсем друг тип литература, превод на документи, които, както видяхме от примерите, изискват не само някаква езикова компетентност, но изискват и екстралингвистични познания, като, например, моста, песента. Тоест, работата на преводача наистина не свършва само с затваряне на оригиналния текст. Тя тепърва започва. Имам удоволствието да дам думата на следващия докладчик, колегата и скъп мой приятел Веселина Райжекова, чието име седи зад наистина брилянтните за мене, според мен, преводи на Ибн Туфайл и на Джахис. Уважаеми колеги, не са чести случаите, когато се дава думата на преводач. Преводачите обикновено се стоят вкъщи и се превеждат. Но се радвам, че се откри такава дискусия. Дискусия за превода на терминология и за транскрипцията. Въпросът за транскрипцията, проблема за транскрипцията интересува абсолютно всички. И научни работници, и преводачи, пък ако щете и обикновеният читател. Как ще го прочете и как ще се ориентира в тия арабски имена, които първо започват с определителен член, пък после понякога са дълги, понякога къси. А да не говорим за медиите, как произнасят арабските имена и какви ударения им слагат. Явно журналистите не обичат да се консултират с специалисти и всичките арабски имена са с ударение накрая, на последната сръчка. Така, значи този проблем е изключително сериозен. Още от времето, когато превеждах скъперниците на Ал-Джахис, излезе 86-та година този превод, се започна дискусията за транскрипцията. Тогава се откри отдела за източна литература в народна култура. Редактор беше Ганка Петкова, арабист. И започнахме да умуваме как да транскрибираме арабските имена. Няма ориентир, няма нещо написано, от което да се ръководим. Андрей Данчев издаде една книга за транскрипцията на английските имена и това е все пак някакво ръководство. Докато за арабски няма. И всеки се ръководи от някакви собствени правила. Не, че няма въобще правила, но има няколко такива невралгични точки, които действително трябва да бъдат подложени на дискусия, да се съберем и да решим този въпрос. Може би конференцията ще излезе с инициатива за една, може би, кръгла маса и да решим въпроса с транскрипцията, като издадем една брошура. Тази брошура ще ползва не само журналисти, преводачи, научни работници, но и хората, които работят по паспорти. Знаете колко бежанци има сега, как се транскрибират техните имена съвсем безотговорно. И единственото написано до сега, черно на бяло, е една дискусионна статия за мене на професор Самсарева още през 80-те години. Нищо друго. Бих започнала с определителния член АЛ. Какви бяха етапите, през които минахме? Първият етап аз дори съм донесла книгата за скъперниците на Ал-Джахис. Първият етап беше да напишем определителния член с малка буква. Ал, тире и името. Ал-Кинди, да речем. Кинди с главна буква. Добре, че тогава не ни подушиха от
Института по български язик към БАН, която е така, може би, полицията в това отношение. Тя дебне за неща, които не отговарят на нормите на български язик и се съгласете, че едно име не може да започне с малка буква. Както в цялата книга, но парадоксът е, че художника се е съобразил и е написал Ал-Джахис, Ал с главна буква и Джахис с главна буква, така че той, поне на корицата, не сме направили грешка. След това започна изписването на Ал с лято с думата, което пък съвсем не отговаря нито на някакви граматически критерии, нито може да се приеме от всички. Според мен изписването е така, както е изписано. И Ал с главна буква, и името с главна буква, но това си е лично мое мнение. Може би мнението ще се оформи от мненията на много колеги. Понякога в превода се появяват за пръв път имена, които в последствие придобиват гражданственост. И представете си, че първата транскрипция е погрешна. Така тръгва и продължава с тази грешна транскрипция да битува в медиите, а когато има и цитати, тогава вече разбирате, че продължава да се употребява по този начин името. Някои колеги пък зачеркват Ал и направо пристъпват към името. Според мен това не е правилно. Втори проблем. Имената, които представляват сегашно деятелно причастие по модела Фаил, Халид, Салех. Обикновено, изхождайки от английската транскрипция, където се транскрибира с И, Е, нашите тук чиновници от паспортни отдели и тем подобни го транскрибират Халет, Салех, което е абсолютно неправилно. Кесрата трябва да се транскрибира с И. Имам един приятел, който е мазин и са го написали Мазен. Представете си как се чувства този човек в българска среда. Съставните имена Абдул Карим, Абдул Рахман са транскрибирани в скъперниците отделно. Абдул и отделно Рахман. Ако е Салех Абдул Карим, излиза, че Салех му е първото име, Абдул му е второто бащино име, а третото име му е Карим. Така излиза. Съставните имена, според мен, трябва да се пишат с лято, но това също е дискусионно и много от колегите не са съгласни, въпреки че Абдула се пише с лято, нали? Да. В споменатата статия на професор Самсарева също се твърди, че в арабския няма чисто но има случаи, когато трябва да се транскрибира, като например Саид и Сейд. Ако няма и двете излизат едно и също. Знаете разликата между Саид и Сейд. И кратко, и Таиб. Може да има игър, действително, но Шедде. Добре, шедде, удвояването на съгласната, както вече беше споменато, българистите го отричат. Въпреки че има Белла, има ред имена, които има удвояване. А всъщност, както и определителният член, така и удвояването на съгласната има семантично значение и ние не можем да ги пренебрегнем това значение. По същата логика би трябвало Бейрут да е Байрут, нали?
Явно някои имена вече имат гражданственост. Ние не можем да ги променим, но бихме могли да променим някои имена, които като Омар с О, ние обикновено го изписваме, транскрибираме с О. Но би трябвало да е Умар. Няма О. Тук пък аз твърдя, че няма О в арабския. С У. С У. Да, верно, има гражданственост вече това, което с У. Да. Споре. И зато и не сме се събрали за да го решим този спор. Аз призовавам от години да направим една кръгла маса, защото това ни интересува всички. Но явно няма добра воля или не знам защо, а всички се оплакваме. Непрекъснато се оплакваме, че няма нещо написано. Така, напълно съм съгласна, че географските имена трябва да се транскрибират така, както хората по места ги изговарят, а не по законите на Фусха. Ами, ако ги направим по Фусха, тогава те просто няма да разберат, че е тяхното село или техния град. Понякога. Представете си, в Северна Африка има градове и села, които много трудно могат да се вкарат в релсите на Фусха. Словосъчетанията. Сега, при словосъчетанията и устойчивите словосъчетания, които се използват след пророка, слава Богу, имаме вече добър превод, но Карамаллах Уачху, Радаллах Анху, Алейхи Селям. До сега не съм срещала така добро и адекватен превод, който да не е буквален. Прекалено много буквализми има в превода и аз всъщност най-много ми хареса това, което Атахтауи е казал, че хория трябва да се, либерте трябва да се преведе с адел. Ето това е вече функционалната плоскост, а не дума за дума. Буквалният превод не е превод по принцип. Тук трябва да влезеш в усещането, вътре в текста. Трябва да стане твой, да влезеш под кожата на автора, за да можеш да го разбереш. В една от почивките ме попитаха, трябва ли да знаем за автора нещо. Напротив, трябва да знаем всичко за автора. Трябва да знаем биографията му, трябва да знаем какво е написал, да прочетем и други неща, не само това, което ще превеждаме. Абсолютно всичко. И тогава започваме да разчепваме текста, да влизаме в него. Винаги казвам на студентите, че има превод отвътре и има превод отвън. Превод отвън не става. Все едно, че го съзерцаваш така, наблюдаваш го отдалече, трябва да влезеш вътре в текста, да го разбереш, да го почувстваш. Онова, което се казва в първата част, онази сетивност, точно да почувстваш текста, да дадеш същото чувство на българския читател, такова каквото са почувствали и оригиналните читатели на оригиналния текст. За мен това е истинския превод. Наистина казват, както вече се спомена, че превода бил предателство и така нататък, че превода на поезия бил като обратната страна на килима. Виждаш шарките, ама не точно така, както се виждат в правилната страна. И все пак преводача е най-добрият читател на текст. И носи изключително голяма отговорност. Ние, верно, в книгите пише кой е преводач, но малко хора обръщат внимание на преводача, когато вземат една преводна книга. Само на документи се подписваме отдолу за верността на превода. Никой няма да те съди, ако си сбъркал в художествен превод, в художествен текст, но носиш изключително голяма отговорност. Термините са изпълнени с философско съдържание.
И трябва да изчетеш много литература, за да стигнеш до истинския, до истинското, до същността, до естеството, до това, което автора е искал да каже. Сега, това се отнася до втората книга, аз и нея ще я покажа, Наивното файл. Хайпнякдан. Тя е и художествена, и богословска книга, и е една прекрасна притча. Да, добре. Аз даже не очаквах, че толкова много ще говоря, но да. Така че тук терминологията беше много сложна и затова искам само да кажа, че преводач трябва да има консултанти. И аз много се радвам, че на тази конференция видях знаещи хора, към които винаги мога да се обърна. Видях, че могат да ми отговорят на почти всички въпроси, защото в крайна краща преводачът е лаик, не може да знае всичко и затова му трябват консултанти. Така, за скъперниците смятам, че скъперниците са една книга, която освен, че носи духа на времето си, е много актуална и се усмиват качества на хората, които и сега притежаваме. Така както са се смели в 850 година, на същото се смеем и днес. Пък арабската литература, класическата арабска литература има много такива образци и бих желала така повече подкрепа. Мариана каза, че държавата трябва подкрепа. Не, има начини да се подкрепи превода на тази литература и нашата общественост се запознае и с този вид литература. Защото това е действително прекрасна литература. Благодаря ви за вниманието. Тъй като моето име вече за трети път се свързва с държавата, нека да направим следното уточнение. Значи, моят апел беше към една осъзната национална програма за превод. Дори да не е държавата зад нея, но трябва да има институции, защото усилията на отделните преводачи, на отделните хора, които се занимават с превода, няма да са достатъчни, за да се направи наистина, да се направи една библиотека с преводи от арабски на български. Много благодаря на колегата Райжекова. За мен беше много интересно, например, с нетърпение очаквах да видя как ще се появи Хайбнякдан на български, защото вътрешният смисъл на личните имена е много сериозен проблем при превода. Например, в много английски издания той е преведен като живия сина на будния. И въпросът е как... дали да бъде обяснено, дали да бъде преведено или да бъде оставено като превод, така че това също е един много изключително труден въпрос. Как превеждаме означаващи нещо лични имена? Благодаря и минаваме към следващата тема, към колегата доктор Кадир Мохамед, който ще ни представи проблеми, свързани с превода на термини в книгата «Ислямско богословие», Келям с автор Бекир Топалоглу и преводач от турски Орлин Събев. Заповядайте. Благодаря, доцент Малинова. Уважаеми колеги, аз ще се опитам да направя един кратък анализ на термини, които са с проблемен превод. Както знаете, основните елементи, които правят дадена дисциплина или наука по-специална, това са термините, или с други думи, термините, това са основната част на една дисциплина. Най-важният критерий за разбиране на една научна дисциплина е изучаване на терминологията. А при положение, че термините не се употребяват правилно, то се получава едно объркване и най-вече от страна на другите читатели. Но заедно с това не е приемливо да бъде употребяван един и същ термин в един и същ смисъл,
споменаващи се в различни религии. Защото въпреки и да изглеждат еднакви, определени термини в небесните религии си имат своето специфично значение, особено по отношение на вярата. Имайки в предвид това положение, ще се опитам да установя определени религиозни термини, които според мен са неправилно преведени на български език, и да предложа максималното близко значение на съответните термини, там където е възможно, и най-вече онези, които са в сферата свързани с ислямската дисциплина келям. Поради разновидността на термините ще се опитам да ги класифицирам, като най-напред се спра на различните наименования на науката, изучаваща основите на вярата, като келям, акаид, усулуддин, таухид и фикхул акбар. А след това ще обърна внимание на понятията, заемащи важно място в самата дисциплина. Първият термин, който прави впечатление, е думата келям, която на български език е преведена като ислямско богословие. Както се забелязва, преведеният термин е словосъчетание от две думи – ислям и богословие. При превода на понятието келям може да се използва ислям, поради причината, че келяма първоначално, основан от Муътезиле, има пряка връзка с исляма, но не и понятието богословие, което като християнски термин се разяснява като богопознание, което не е плод на изучаване на книги и упражняване на разсъдъка, или като академична специалност, която изучава дисциплините агеография, патристика, омилетика, литургика и други. Следователно не може да се приеме термин, който е съчетание от две думи, които са присъщи на две, въпреки небесни, но и различни по себе си религии. А от друга страна, може би ще да бъде по-правилно най-напред да се напише самото име, термина, а след това да се разясни. Защото все пак става въпрос за специфичен термин, чийто превод на български език трудно може да замени съответното понятие келям. Като доказателство за това трябва да спомена, че дори в самата дисциплина келям има дефиниции, било то от гледна точка на темата, било то от гледна точка на самата цел. А също така, в горе посочения превод виждаме, че на определени места понятието келям е преведено по различен начин. Например, след като разгледаме съдържанието, забелязваме, че терминът келям е преведен като ислямско богословие, рационално богословие и богословска теория, за което смея да твърдя, че нито един от съответните преводи не отговаря на терминологичното значение на келяма. Що се отнася до това какъв може да бъде еквивалента на български, тук трябва да спомена, че на български език няма такъв. А на въпроса дали е възможно да се употребява термина исламска апологетика, отговорът е не, поради факта, че апологетиката е основна богословска дисциплина, чиято цел е да защитава християнството. В този случай понятието апологетика е присъщо на християнството, но не и на исляма. Трябва да се приеме, че е грешен подходът винаги да се търси еквивалент на дадено понятие. Също така трябва да спомена, че терминът келям понякога бива превеждан и като ислямски схоластицизъм, което не е правилно, а именно защото схоластиката, това е средновековна философия, създаваща логическите аргументи за обяснение на църковните догми, или средновековна идеалистическа философия, която се основава на догмите на църквата. Както се забелязва, схоластиката е понятие пряко свързано с християнството, поради това, че не може да се употребява като превод на келяма, но от друга страна трябва да добавим, че каквато е връзката между апологетиката
схоластиката и християнството, до известна степен е такава връзката и между келям и ислям, между келяма и исляма. Защото една от целите на келяма е да отговаря на заблудените и най-вече оборвайки с категорични доводи възраженията им, които са отправени към исляма и ценностите му, и да защитава и предпазва принципите на вярата от влиянието на отклонените от правия път. Като същевременно, за да постигне целта си, създава логически аргументи за обяснение на съответните принципи, възползвайки се от логиката. Също трябва да спомена, че някои западни учени, които се занимават с съответната дисциплина, предпочитат да употребяват понятието калам поради факта, че няма подходящ превод на съответния термин. Следователно, много по-приемливо ще е да се запазят термините, именно защото не винаги може да се открие точния еквивалент на друг език, след което да се обясни значението. Вторият термин, на който искам да се спра, това е думата акаид. В съответния труд забелязваме, че по отношение на превода на понятието акаид се използва вярване, ислямска догматика, принципи на вярата, догматика и ислямски акаид. Терминът акаид, който е множествено число на арабската дума акиде, означаваща принцип на вярата, верско убеждение, е научна дисциплина, в която се разглеждат принципите или основите на ислямската вяра. Терминът акиде е преведен като догма, чиято дефиниция е основен богословски постулат, задължителен за всички вярващи. А догматиката е дял от богословието, в който систематично се излагат догмите или догматите на една религия или църква. С други думи, това е богословска дисциплина, която изучава догматите или истините на вярата. И поради това, че, както се разбира, догматиката е чисто християнски термин, в случая е по-подходящо понятието акаид да не се заменя с еквивалент, а само да се разяснява като принципи на вярата, залегнали в свещения Коран и суннета на Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям. А що се отнася до понятието ислямски акаид, то думата ислямски е излишна, тъй като мюсюлманите свързват израза акаид с исляма. Третото понятие, което има нужда от разяснение, е усулюддин, преведено като основи на религията. Истината е, че съответният термин може да се преведе така, но трябва да се знае, че това отговаря най-вече на етимологичното значение на усулюддин, но не и на терминологичното. Поради това, че като термин усулюддин може да се използва с значението на акаид, с тази разлика, че науката усулюддин, когато разяснява принципите на религията, може да използва и метода на келяма. Тъй като знаем, че има произведения с наименованието усулюддин, но написани в келямски стил. Като, например, произведението на Абдулкахир ал-Багдади, което се нарича усулюддин, и на Пездеви, което и то също така се нарича усулюддин. Другото понятие, на което трябва да спрем, е Аль-Фикхул Акбар, преведен като най-древния ислямски канон, което не отговаря на терминологичното значение на съответното понятие. Ебу Ханифе нарича Аль-Фикх фиддин и Аль-Фикхул Акбар науката, която разглежда вярата, а разглеждащата делата Аль-Фикх фил Ахкам. А също така знаем, че има трактат, на който автора е Ебу Ханифе и е озаглавен Аль-Фикхул Акбар. Въпреки че Ебу Ханифе е от ранните сунитски учени, по отношение на темите разглеждани в акаида, той изцяло не следва метода на селеф, а отдава значение и на рационалното мислене. Именно за това се споменава, че Аль-Фикхул Акбар представлява преход от подхода на селеф към метода на келяма. Терминът назар е преведен като теза
докато дефиницията му е подреждане на известните неща според определени правила с цел откриване на неизвестното. С други думи, това се нарича разсъждение. Един от най-трудните термини в келяма, това е термина джаухар, който е преведен като съществено качество, което не е правилно, тъй като хадис, сътвореното, се състои от джаухар, джисм и арат. Следователно, джаухар е пряко свързан с хадис, защото е създаден. Но основният елемент на Вселената си остава джаухар, така че може да се преведе като атом. Джисм, който е втория елемент на Вселената, се състои от два или повече от два атома и се употребява като противоположен термин на духовните и невидими неща, например душата. Другото понятие е арат, преведено като несъществено качество. Арат е третия елемент на Вселената и по-правилно ще е да се разясни като временно свойство, т.е. на джаухар и джисм, или качество, появило и изгубило се в един и същи период от време. Като пример за арат можем да споменем свойствата цвят, мирис, форма, вкус и така нататък. Друг термин, преведен грешно и превод, който по никакъв начин не може да бъде приемлив, особено когато става въпрос за Всевишния Аллах, е думата кадим, която е преведена като древен. В арабски език съществува такова значение, но като термин кидем означава безначалност, или с други думи, съществуването на Аллах няма начало, следователно съществува без да се нуждае от нищо. Кидем е едно от качествата на Всевишния Аллах. А когато се каже, че Аллах е кадим, се разбира, че той е безначален, но не и древен, защото древният все пак има начало, но не и Аллах. Кидем на някои места е преведен като вечност, но е по-правилно да се каже безначалност, защото в келяма вечността на Аллах се изразява с бака. Понятие, към което може да се отправи критика по отношение на превода, е термина хадис, който е преведен като нов. Хадис е противоположното на кадим и се употребява за нещата, които в началото не са съществували, а са се появили в последствие. Следователно, хадис означава създаден или с други думи нещо, което има начало. Понятието ас-сифату затие е преведено като атрибутите на Аллах. В келяма ас-сифат се дефинира като свойство присъщо на Аллах, а ез-зат изразява висшата същност, с която съществуват качествата. В този случай ас-сифату затие са качествата, поради които не е възможно Аллах да бъде окачествяван с техните противоположни значения. Качествата хаят, съществуване, аилм, знание и кудра, сила са от съответната група качества. Следователно, не може да се мисли за мемат, несъществуване, джахл, незнание и аджз, безсилие. Ас-сифату субутие е преведено като качества на неоспоримото. Превод, който не отговаря нито на етимологичното, нито пък на терминологично значение на съответното понятие. Това са неизбежно съществуващи качества и окачествяването му с тях е задължително, като същевременно това са качества, показващи какъв е Аллах, чрез положителни изрази. Виждаш, чуваш и така нататък. Ас-сифатул фиалие е преведено като реални качества. Това са качества, изразяващи взаимоотношението между Аллах и Вселената, в частност Аллах и човека. Също се дефинират като качества, поради които е възможно окачествяването на Аллах с противоположното им значение. Например, създаване, несъздаване, опрощаване, наказване. Предвид значението на думата каза в турски език, понятието каба е преведено като инцидент, което изобщо не се има в предвид с въпросния термин. Каза или када е осъществяване на предопределеното от Аллах. По принцип, заедно с када се споменава и израза кадер, преведен като съдба, докато всъщност това е значението на када, а кадер е предопределение. Най-фрапиращия превод, противоречащ на ислямската вяра и на качествата селби и тензихи,
е на термина Ру'ятуллах, който е преведен като образ и образът на Аллах. Ру'ятуллах изразява виждането на Всевишния Аллах в отвъдния живот от страна на невярващите. Съответното понятие е словосъчетание от ру'е, виждане, и Аллах, но не може да бъде преведен като боговидение, поради това, че думата Бог не отговаря на Аллах. След обстойния анализ на термините се забелязва, че всяка научна дисциплина има специфичен характер и не винаги дадено понятие може да има точен еквивалент на чужд език. Следователно, не е необходимо и да се търси. От друга страна става ясно, че понятията, използвани в различните религии, не изразяват едно и също основно значение. По отношение на превода на изразите в съответния труд, методът, който е следван, е грешен, тъй като не се употребяват оригиналните термини, а се прибягва към директен превод, който от своя страна поражда грешното използване на самите понятия и неразбиране на съответната наука. А щом стане въпрос за религиозна терминология, то първият критерий е владеене на езика на споменатата терминология, а след това и самата терминология, на която и да е ислямска наука. Именно по проблемните преводи в гороспоменатия труд са пряко свързани с непокриване на посочените критерии и при непокриване на критериите ще продължават да съществуват преводи като ислямско богословие, наука за монотеизма, най-древният ислямски канон, древно, ново, нерационален довод, атрибутите на Аллах, качества на неоспоримото, оборване на ереси, инцидент и образът на Аллах. Благодаря за вниманието. Благодаря и аз на доктор Мохамед. Темата, всъщност неговия доклад и следващия са свързани с идеята за превода на религиозните реалии и не случайно и в класическия период и след това 12 век преводачите са работили в екип с специалисти, които са разяснявали смисъла на текста. Давам думата на доктор Ахмед Лютов за проблеми, свързани с религиозните термини, използвани в книгите, издадени от Главно мюфтийство. Заповядайте. Като общност, мюсюлманската общност в България се формира след края на 14 век, т.е. с идването на османците на територията на България. Като част от местните хора приемат исляма след голямото преселение на мюсюлмани от Анадола. Тези хора, дошли от Анадола като мюсюлмани, донесли със себе си начина си на живот, културата си, религията си и бита си. Те използвали религиозните термини в общуването помежду си и ги предавали на ново приетите исляма, което спомогнало за обединението на общността. Така се формирала и религиозната терминология на мюсюлманите по нашите земи. Голяма част от тези термини са от арабски, персийски и старотурски произход. С течение на времето тези термини изиграват главна роля при оформянето на ислямската култура по нашите земи. Така ислямската терминология изиграва обединителна роля между всички мюсюлмани, без значение на тяхната етническа принадлежност. Така се формира и общата култура и обичаите на мюсюлманите по българските земи. Като културата е един от важните фактори за формирането на идентичността на човека. Идентичността, според Антони Гидънс, е колективното аз, отличителната особеност, която отличава определен вид хора. Тези религиозни термини имат огромно значение при определенето на идентичността на дадения човек. Както знаем, в последните години в България все по-често се говори за традиционен ислям и че този ислям е присъщ и приет от мюсюлманите в България. Изповядване на исляма по различен начин не било прието за мюсюлманите, населяващи нашите земи. След като традиционният ислям е добър и приет, тогава и термините, свързани с традиционния ислям, трябва да се приемат и употребяват без никакви опасения и тревоги. Те са се превърнали в традиции, обичаи и бит на мюсюлманите без значение на етническата им принадлежност. Знаем и от ислямското право, че обичаите и традициите могат да се посочат като доводи, когато не са в разрез с исляма или не противоречат на ислямските норми. В правните норми на Корана и Сунета се вижда, че обществената реалност, навиците на хората не са били незабелязани,
че в корените промени се е прилагал метода на постепенността, че институциите и правилата, които не са в разрез с техните принципи, са били запазвани. В светлината на сунната, на пратеника, факихите също в своите ичтихади и съдебни решения са приели способа за даване на постановление, вземайки максимално в предвид обичая и традицията. Мюсюлманите, живеещи в България, също използват определени религиозни термини, които определят тяхната религиозна принадлежност. Тези термини са традиционни, обичайни и са навлезли в бита на хората. Като пример можем да посочим термините Аллах, Пейгамбер, намаз, закят, уруч и така нататък, още много други. Като вникнем в техния произход, ще видим, че не всички са от арабски или турски. Голяма част от тях са из персийски произход. Тези термини са навлезли толкова дълбоко в езика, традициите, обичаите и бита на хората, изповядващи исляма, че ги считат за собствени. За голяма част от мюсюлманите тези термини са свещени. И главно мюфтийство, като институция, която се грижи за религиозния живот на мюсюлманите в България, без оглед на тяхната етническа принадлежност, и една от основните ѝ цели и функции е духовното развитие на мюсюлманите. За тази цел издава литература на религиозна тематика. По определени причини много малко са научните трудове, свързани с ислямската религия, написани директно на български. Поради тази причина главно мюфтийство издава литература с религиозно съдържание, предимно преводи от арабски и турски език. Понякога изпитваме огромни затруднения и не може да се намери подходящата дума, която да обхваща цялостното значение на думата, при което се използват синоними, но това не винаги е ефективно при превода на книги с религиозна тематика. Срещат се такива думи и термини, които е невъзможно да се преведат на български, при което може би е за предпочитание да се използват оригиналните термини, които са познати на мюсюлманите и се разбират и използват от векове, отколкото да се търсят преводи или синоними. Ще се спрем на някои термини, които се употребяват от някои мюсюлмани в техните преводи, но са непълни или не отговарят на значението, с което се употребяват. За мюсюлманите те са чужди и не се използват в разговорната им реч, като част от тях са взети от християнската религия. За целта ще използваме и тълковния речник на православната църква, като ще се спираме на терминологичното и речниковото значение на думите. Ще започнем с термина Аллах. На български се превежда като Бог. Разбирането на понятието Бог при мюсюлманите и християните е различно. Както се вижда, това е термин присъщ на православната църква и съвсем не отговаря на разбирането му в исляма. Според тълковният речник на православната църква, понятието за Бог е следното. Бог, Отец, е първоизточникът на Светата Тройца. Своето писание разкрива Бога като един по същност и троичен по лица. Три личности и ипостаси – Отец, Син и Свети Дух, определящи една божествена природа във вечността. Отец ражда Сина преди всички времена, от Отца предвечно изхожда и Светия Дух. Като определение за Аллах от Корана може да се приеме сура Пречистването, Ихляс суреси, гласяща: в името на Аллах, всемилостивия, милосърдния. Кажи, о Мухаммед, той е Аллах единствения, Аллах целта на всички въжделения, нито е раждал, нито е роден и няма равен нему. Двете думи като речниково значение са близки по значение, но като религиозни термини са много различни, защото описват разбирането за Бог на две различни религии. Докато може да се каже много богове, многобожие и така нататък, никога не е възможно да се каже много Аллахове или пък много Аллаховство. Друг важен термин е терминът пророк. Като ислямски термин думата пророк се използва много често в изданията на главно мюфтийство, включително и за нашия пратеник. Терминът пророк минава в превода на ислямско вероучение Илмихаль, където се казва: вярата в пророците е една от 6 основи на вярата, като е използван за пратеника. Нека да видим как е преведена думата пророк в речника на православната църква. Пророк означава светец, вестител на Божията воля, който предизвестява Божията воля и бъдещото идване на Спасителя и призовава към смирение и връщане към истинския път. В българския тълковен речник пророк означава човек, който пророкува, т.е. пророкуващ, предсказващ бъдещето, предричащ, вещаещ, прорицаващ така нататък. В книгата Житието на пророка Мухаммед думата пророк е използвана многократно като определение за нашия пратеник. Е използван и израз пророческата му мисия.
В разговорната реч думата пророк се използва и за гадатели и предсказатели на бъдещето, така както покойната гадателка Баба Ванга беше определена като пророчица. Дори при изказванията си някои политици се самоопределят като пророци при предсказването на политическото бъдеще на България. В такъв случай терминът пророк е в разрез с разбирането за пайгамбер в исламската религия. Ибадет е също термин, който можем да посочим като пример в превода от турски на книгата Ел Михаил с подзаглавие Иман ве ибадетлер, което на български е преведено като ислямско вероучение, вяра и богослужение. Тук терминът ибадет е преведен като богослужение. Ибадет се прави само и единствено на Аллах. Според речника на православието, терминологично значение на думата богослужение е: богослужението е предназначено да прославя, да възхваля и да благодари на Бога, на Отца, Сина и Светия Дух. Терминът молитва минава като заглавие на 6-та част от книгата Ел Михаил в превод ислямско вероучение, чието оригинал е намаз. В някои преводи терминът молитва е общ и за намаз, и за дуа, докато в исляма има строго разграничение между намаз и дуа. Освен, че думата, представляваща молба към Аллах, неограничена с време и други условия, и намазът, представляващ строго определен ритуал, утвърден и с време, и с други условия, са превеждани като молитва. Той има и случаи, когато дуата е преведена като богопреклонение. Цитирам: допълнителните нощни молитви и богопреклонението след тях пораждат при свършването на нощта такава наслада, каквато могат да почувстват само онези, на които Аллах е отредил такава чувствителност. Според православната църква терминът молитва означава православна практика, в която човекът творението общува с Бог Творецът, на всичко видимо и невидимо. В молитва християнинът възнася сърцето и ума си към Бог и прославените от Него, светиите Му. Освен със свободни благодарения, прошения и възхвала, православните християни се молят и с думите на светиите, защото четенето на техните молитви свързва човека с създателите им. Според българския тълковен речник, терминът молитва означава обредно обращение на вярващите към божества, което представлява канонизиран или свободен текст. Молитвата може да изразява възхищение, преклонение, покаяние, молба или просто споделяне на мисли. Това също показва, че може би само дуата може да се преведе като молитва. Уруч е дума с персийски произход и е общо приет термин сред мюсюлманите в Република България. На български се превежда като говеене или постене. В тълковният речник думите говеене и постене са синоними. Постя означава не ям или се въздържам да ям определена храна. Според православният речник постът е въздържане от някои видове храна. Рекят е другият термин, използван в разговорната реч на мюсюлманите. В първото издание на книгата Житието на пророка Мохамед е използван изразът колено преклонение, което е смисъл на термина рекят. Този термин е напълно непознат за мюсюлманите. Всеки мюсюлманин разбира какво означава думата рекят и е безсмислено да се заменят тези оригинални термини с напълно чужди за мюсюлманите термини. Между другото, колено преклонение се опитах да го намеря в различни речници, български тълковни, обаче и там не успях. Уж е преведено на български, обаче го няма. За съжаление, в българските речници. Аят в свещения Коран се използва със значение на доказателство, чудо, което показва съществуването на Аллах и правилността на пратеника, или представлява термин за част от Корана, състояща се от една или повече думи. Според тълковният речник стих означава част от лирическо произведение, разположена на един ред. Знамение означава необикновено природно явление или случка, тълкувани като знак за значимо събитие по личба. Като езиково значение думата знамение представлява едно от значенията на думата аят, но като терминология не отговаря на терминологичното значение. Абдест е термин с персийски произход. Също като традиция бит обичай се използва от всички мюсюлмани, преведена е като ритуално измиване или предмолитвено ритуално измиване. На места е преведено като частично обмиване за молитва. Развалянето на абдеста е описано като анулиране на частичното ритуално обмиване. В разговорната реч между мюсюлманите се използва и всеки мюсюлманин знае какво означава тази дума, въпреки че на арабски език се използва думата удум. Зекят е преведен като милостиня.
Нещо, което се дава на бедните, подаяние, събира милостиня, дава милостиня и така нататък. Като терминологично значение, може би садака е термин с по-близко значение до милостинята, защото за садаката няма условия, докато за зекята има условия. В исляма зекят е система за взаимопомощ. Зекят представлява 2,5% от средствата или имота на мюсюлманина, който трябва да бъдат дадени веднъж в годината, след като достигне определени стойности. Зекятът има много важно духовно и социално значение. Зекятът е една от основите на исляма. Има и термини като берекет, които се използват от всички граждани на Република България, независимо от тяхната религиозна принадлежност. Думата берекет, въпреки че е с арабски происход и е религиозен термин, се използва от всички говорещи български език като молебен за берекет, което се използва дори от медиите, когато се отбелязва за новина определеното събитие. В учебника «Религия», който е учебно помагал за 6-ти клас, качествата на Аллах са разделени като личности и физически качества. Качествата на Всевишният Аллах се класифицират като есафато заатие, есафато субутие. Както се забелязва, първият термин е словосъчетание от две думи. Ес-сифат буквално означава качество, а иначе се дефинира като свойство присъщо на Аллах. Ес-зат изразява висшата същност, която съществуват качествата. В този случай съответното понятие изразява качествата, поради които не е възможно Аллах да бъде окачествяван с техните противоположни значения. Превеждането на ес-сифато заатие като личностни качества е проблемно, поради факта, че Аллах не е личност, следователно по зат се има предвид същността на Аллах. Понятието ес-сифато субутия, субуто изразява твърденост, това са неизбежно съществуващи качества и окачествяването му с тях е задължително. А също така това са качества, показващи какъв е Аллах чрез положителни изрази. Например, виждаш, чуваш и така нататък. Превеждането на съответния термин като физически качества ни подтиква да мислим, че Аллах има тяло. Защото под физически качества се подразбира телесни качества, което противоречи на същността на Аллах. Следователно, не е правилно винаги да се търси точния еквивалент на специфичните термини, защото не винаги може да се намери, а най-добре е да си останат като понятия в съответната дисциплина и да се направи обяснение или дефиниция веднага след използването им в скоби, или пък да бъдат разяснени в края на страницата под линия. Другият метод и начин за обяснение и дефиниране на тези термини е като в края на произведението се прибави речник на тези термини, който метод е използван в книгите с религиозна тематика, отпечатани още по време на комунистическия режим. Определението за религиозна принадлежност и религиозност е ставало точно чрез използването на тези религиозни термини. Набожността на хората се определя от термините, които използват. За мюсюлманите тези термини са съдържали свещенност и са били не по-малко важни, отколкото личните имена. Благодаря за вниманието.